Здравейте и добре дошли в businessapps.bg. Днес ще ви покажа как да добавите каталог към вашето мобилно приложение и съответно как да използвате опцията архивиране, свързана с този бутон. За да добавите каталог към съдържанието на вашето мобилно приложение, от бутона съдържание трябва да изберете таба общо съдържание и да намерите къде се намира бутончето и линка каталог. Штраквате върху него и той се появява неотдолу в централното работно поле. Ето последния бутон, който сме направили, е каталог. В момента то няма никъде нищо, затова ние ще добавим съдържание, като натиснем добавяне на съдържание. И ето показват ни се две опции. Първата опция е да избереме от архив, а втората, която в момента соча, персонално да създадем един такъв архив, който фактически се явява нашият каталог. В случая ние няма да създаваме нов каталог, тъй като няколко пъти вече добавяхме снимки, добавяхме съдържание, разгледахме опцията персонализиране, ще използваме опцията архивиране и ще избереме от нашия архив ето тук, каквото примерно имаме няколко архива направени, няколко, може би десетки архива направени и аз сега искам да избера архива Дюнери, примерно. Тискаме, избираме архива Дюнери. Можем да редактираме, ако желаеме. Запазваме промените. Съответно, искам да сменя и името. На бутона. Запазване промени. Така. И сега ето каталога вече с името Дюнери. След като се натисне, ще се зареди един каталог с Дюнери. Ето аз съм сложил Дюнери. Така. Когато се кликне на този дюнер, примерно излиза информацията и дори той може да се поръча от тук онлайн. Ами това беше за този урок. Следващия урок ще ви покажа как да добавяте купони към вашето мобилно приложение. Благодаря, че бяхте с businessapps.bg.